Здравейте на всички! Казвам се Петра Мъжекова, който не ме познава. И съм човек, който от години ползва продуктите. Години ползвам и осъзнаване, че това е пътя избора да бъда здрава, спокойна и семейството ми да се заслужава на това. Разбрах, че искам и бизнеса. Искам да задам един въпрос. Представете си живот, който е изпълнен със здраве, с спокойствие, с енергия, с емоции, позитивни емоции. И не на последно място с финансова свобода. Казвам го с пълната отговорност, че това е възможно и фирмата, с която се партнираме, начинът, по който ние можем да се осъществим мечтите. Digital маркетинг всъщност е нещото, с което можем да бъдем не само полезни на себе си, а можем да бъдем полезни на много хора. И това ме спечели преди много години. Всъщност аз влязах в Aquasource с единствената цел да подобря здравословното състояние на мен и на дъщеря ми. Дъщеря ми тогава правеше пневмония след пневмония и аз бях в задънена улица и се чудих какво да направя, какво да дам, за да бъда полезна и за да бъда добрата майка. След като чух от нейната докторка думите, напускай се работа, детето си не е за дома. Има начин човек да подобри здравето си, има начин да подобри финансовото си състояние, стига да поиска и на ден днешен смятам, че първо нещо, което трябва е да знае информация. Ако ти знаеш информацията, че това е възможно, с пълно основание мога да кажа, че вече ти си човека, който може да реши дали иска или не, но след като знае, че това наистина е възможно,